Имаме ли? Добро утро, хора. Предварително се извинявам за вида ми. 9. Аз се легнах в 2 и нещо. И защо сме станали толкова рано? Защото чакаме един майстор да дойде. В апартамента ми е абсолютната кочина, показвам. Навсякъде има нещо, просто защото правим ремонт. Тая стена беше... Отгоре имаше теч и течеше лека по лека и това беше положението. И се наложи да го изкъртим. Какво ще се случва в този влог, какво ще правим днеска? Рандъм влог от по-интересни неща, които са ми се случвали. Исках вчера да ви взема с мене, обаче нямах право да снимам. Бяхме на едно събитие, представяха нова кола, получих отново цветя. Чакам сега майстора да дойдем. Отиваме на снимки на филм, по-скоро на сериал. Много съм развълнуван. Днеска сцената ще е бал. От 2:30 ни викат. Тези тъмни кръгови просто са феноменални. Зная. Надявам се също и да не натискам, понеже все още разучавам тая камера, да не натискам по някакъв начин микрофона, да заглуша. Знам, ще си купя микрофон, обещавам. Но сега следя за петъка черния. Слушаме музика, правим ремонтни дейности. Тук е момента да ти кажа спри за момент, благодари и пак продължим. Сядам да хапна набързо, да закускообядвам и започвам да се оправям. Исках да ви покажа какво съм си направил. Между другото, ето е стената, шлифована вече. Нямам толкова много време. Имаме салата с краставици, спанак, орехи, малко много обичам. И един сос, малко зехтин ще сложа сега. Имаме филийка, пълнозърнест хляб с хумус. Как си правя яйцето, което вече по принцип, ако не стои толкова дълго време, слагам един капак отгоре, за да може само белтъка да се обработи, а пък жълтъка да се остане суров. Много обичам така, но в този случай съм ги изпекал и двете. Само че нека спра чалгата, защото нагласих се, в смисъл като един модел професионалист. Грима е едно от най-важните неща, така че да, имаме грим, много добре се чувстваме. Сега ще си изгладя ризата, защото сета ми за днеска отново, разбира се, ще бъде сервитьор. Не знам защо, аз не мога да избягам от това ми призвание. Дори на снимки, дори на работа, аз съм сервитьор, просто какво да ви кажа, няма значение. Красив съм, ще си изгладя ризата, ще си оправя косата. Защо винаги гледам, това най-много ме дразни, винаги гледам в обектива горе, всъщност не в обектива, ми в дисплея, а не в обектива и много ме дразни това, няма значение. Мухи, много съм щастлив. Сега разговарях между другото с още една модна агенция, тя много ме хареса, така вчера ми пратиха един имейл с много красиви думи и мисля, че успяха да ме убедят да работим заедно. Ще видим. Днеска си поръчах, между другото, също забравих да кажа всички нужни неща за тази моя камерка, за да я предпазя, като кълъвче, като стъкло за дисплея. Просто всичко е на лице. Не знам дали ще се взема обаче камерата за снимките. По-скоро ще снимам с телефона, защото малко ме е страх. Още не е предпазена напълно и не искам да рискувам да я изкарвам много навънка. That's the final look. Много добре. Можем ли да фокусираме? Днеска да стане риза, въртовръзка, така де папионка и панталон. Добре изглежда. Мисля, че 1:30, имам точно 1 час. Пътувам до там половин час, така че всичко е точно. Тръгвам след малко. Тая коса нещо няма да я бъде. Днеска ни е ден. Ама нищо, простено е. За сметка на той пък изглеждаме много добре. Исках да ви кажа малко и тук да се включа, че аз снимам само TikTok формат. И все още не сме почнали да снимаме. Започваме след малко, обаче отивам до туалетна. И това най-много го мразя в този бранш, че снимките отнемат супер дълго време. Ние виждаме един готов продукт, обаче за да стигнем до него, преминаваме през толкова много неща, вече от
2 часа и нещо съм тук. Просто стоя и чакам да бъда повикан. Но that's the life. That's my dream, so it's fine. Предварително се извинявам за различното качество, но както казах, не исках да си вземам камерата. Също няма да мога да ви взема на сета, защото не ни е позволено да имаме телефони, но после ще ви разкажа всичко подробно. За сега знам долу-горе каква е сцената, но все пак, така като я изпитам, ще се включа отново и да. Часът е 7. Свършихме снимки. Супер яко беше. Сградата беше феноменална и като цяло улицата беше много красива. Аз никога не съм бил там. Отново непознато място за мен в Виена. Отидох, те много ме харесаха, смисъл, казаха ми, че нямам нужда от много промени, нали, от към облекло и от към грим. Единственото, което така, аз толкова много се постарах да си направя веждите като хората, аз винаги се старая да ги правя като хората. И този път жената така стои и ги гледа и вика, трябва да си развалиш веждите, защото аз като си ги правя така нагоре. До сега се секнах носа и зато такъв за червен, не шмъркам. Тъй като тези вежди в момента са тренди, ние не искаме да казваме кога е правен филма. В смисъл, ако след 20 години един човек си пусне сериала, да ни си каже, тези вежди са били на мода тогава, но и смисъл някакви такива глупости. Не са ми снимали веждите и камерата, ама окей. И общо взето целият престой си го прекарахме в чакане, че беше студено. След като започнахме да снимаме, бързо приключихме. Запознах се с една много готина мацка, с нея обменихме контакти. Нещо друго пропускам ли да кажа? Да, идиото, забрави изцяло да кажеш каква всъщност е серията. Това е една немска серия, която все още нямам право да кажа. Ще се предава по една немска телевизия. Самата сцена беше минаване на червен килим. Имаше няколко хора, които бяха в бални рокли, костюми, които минаваха по червения килим и съответно аз и още една мацка стояхме, нали, с табли и просто ги приветствахме и трябваше да им даваме напитки. Това беше сцената, беше готино. Какъв е планът? Денят ми не свършва до тук. Ще хапна набързо и отиваме на фитнес. Навсякъде има някакви неща, просто побъркват ме, но какво да правим? Такъв е животът. Направиха ми доста комплименти, че ми е много хубав грима направен и аз съм като... Знам. Варени и вече готови, запечени зеленчуци, ще направим салатка, имаме свински пържолки. Просто ще си хапнем много вкусно. Трябва да изчакам малко, защото таблетките на Божана, това се бори срещу подуването, нали, като ядеш, така да не се чувстваш подут, също изравнява глюкозата, глюкозните нива, не я докарва до такива пикове. След като преоткрих любовта си към Божана и след като видях, че тя прави такъв продукт и още повече след като се запознах с глюкозната революция, тая страхотна книга, която просто винаги ще я препоръчвам. Първо, ако имаме някакъв проблем с здравето ни, тялото ни, кожата ни, за кожата имам друга книга, но предимно за храненето и за диабети също много се пише в тази книга. Просто наистина препоръчвам първо, вместо да се ринат едни пари на доктори, които да не са квалифицирани, да не са образовани, да не могат да ни помогнат реално, всъщност наистина да се насочим върху едно личностно развитие, върху едно личностно обогатяване на знанията и тая книга е точно това, което аз мога да ви препоръчам. Нямаше как да не се снабдя с това нещо, просто то крещеше купима, разбирате ли? Втора седмица карам, мисля, че с него и понякога усещам така, наистина не подутина, но понякога я усещам и не знам какво да си мисля, така че може би още в процес на пробване. Пише да се вземат 2 таблетки 10 минути преди хранене. Първоначално започнах, нали, с 2 таблетки едновременно и сега тези няколко дни си правя експеримент да взема една таблетка примерно за обяд и една таблетка за вечеря, да видя и това как би действало, но не е хубаво да се прекалява също. Общо взето, то си е абсолютно растително, направено от абсолютно естествения състав. Как беше тази съставка?
Берберин. Да, берберин. Имаме броколи, спанак, зеля, аспержи, тиквички, краставички. Наистина, само хубави естествени продукти. Не говорим за нещо изкуствено. Аз на Божана, наистина, не знам защо, но много и се доверявам. Да, забравих да кажа също, бори се срещу глада. Тоест, така, държи те сит по-дълго време и това чувство за глад го отстранява по някакъв начин. Наистина, това смея да го твърдя. Имаме хубава салата с краставици, спанак и зелена салата и малко вкусена. И тук имаме зеленчуци с пържолка. Ще се опитам да не лъжа. Не исках да ходя на фитнес. В смисъл, исках да отида на фитнес, даже доста исках да отида, обаче в смисъл, много е студено навънка и малко в това, нали, вече като зима и като стъмва толкова рано и вече си е 9 часа, малко ме достраша. Но искам да докажа, че до сега тренирах, изпотих се цели, отивам да се къпя, нямам търпение. Косата ми се повдигна от пот. Но да, тренирах си вкъщи, направих се на 30 минутна тренировка, с което смятам, че отново е нещо. Между другото, нещо, което препоръчвам много зверски. Когато не ви се ходи на фитнес или нямате време или такова, но пък въпреки всичко искате да направите тренировка, Табата Hits от вас в YouTube. Тези тренировки наистина ви изтощават. И в момента да ви кажа, Оле, този влог стана бахти мултифункционалния. За какво ли ни ви разказа? Сега какво чета? Сега чета Изкуството на победата. Книга, която ми беше препоръчена от една много моя добра приятелка и аз си я чета с доста голямо удоволствие. Автобиографията на създателя на Nike. Доста интересно. Как всички са намирали идеята му за луда. Намирали са го за луд, за странен. Той въпреки всичко искал да докаже на себе си и на тях, че грешат. И още съм в самото начало, не знам докъде се развива, но доста ми харесва. Така че ако се чудите какво да четете, нещо мотивиращо, надъхващо. Мисля, че имам достатъчно кадри, за да кача един ден от моя живот. Със сигурност ще започна по-често да снимам такива неща, защото ми харесва. Надявам се и на вас да ви е харесало. Надявам се да съм ви научил на нещо ново. Много ще се радвам да ме подкрепите, да се абонирате за канала, да ме последвате навсякъде. Линкчета ще намерите долу в описанието. Много ви благодаря, че гледахте и ще се видим много скоро.